Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. Това е рубриката преди кръга, а преди да се насочим към мачовете тази седмица, ще се радвам ако се абонирате за канала, защото гоним 40 000 и се надявам до края на годината да ги стигнем. Естествено може да влезете и в моите канали в Facebook, в Instagram и в TikTok, където също се надявам да растем все повече и повече. А сега се насочваме към Франция. Там веднага ви акцентирам на Монако и Марсилия, макар че играят Ница и Брест, които в момента се намират на първо и второ място, но подозирам, че след този кръг ще настъпят леки размествания. Голямата новина при Марсилия е, че вече са с нов треньор Дженаро Гатузо. Легендата на Милан идва за да вдигне отбора. Нещо, което не успя да направи с Валенция. Дали този ход е maybe good или е maybe shit, може да напишете долу в коментарите. Аз клоня към второто и не мисля, че Гатузо ще остане кой знае колко дълго в отбора. А що се отнася конкретно до този матч, бих казал maybe Хикс. Продължавам към Германия, където с нощи Борусия Дортмунд победи Хофенхайм с 3-1 и се изкачи на първото място в Бундеслигата. Но това нищо не значи. Миналия сезон бяха на първо място минути преди края на първенството и в крайна сметка пак не станаха шампиони. Матчът с главно М обаче е днес. Лайпциг е домакин на Байер Мюнхен. Преди началото на сезона биковете намушкаха цели 3 пъти машината на Томас Тухел. Ама този път предполагам, само предполагам, че ще бъде малко по-различно. Причината: един английски бикоборец се намира в брутална форма. Хари Кейн определено се чувства като дома си с тези 7 гола в 5 мача и е много вероятно да продължи с попаденията и днес. Така че смятам да заложа на него. Гол по всяко време на Хари Кейн. Дано този английски пиргиш да не ме разочарова баш сега. Напред към Испания, където с нощи Серхио Рамос донесе победата на Барселона. Да, правилно чухте. Серхио Рамос си вкара автогол. От всички футболисти на терена този матч баш Серхио Рамос успя да вкара единственото попадение и то във вратата на Севиля. По този начин Барселона се изкачи на първото място. Наистина ужасна вечер за Серхио Рамос. Червен картон да си беше изкарал, нямаше да го я толкова. Обаче точно с негов автогол Барселона да спечели, ужас. Днес Жирона е домакин на Реал Мадрид. Преди началото на кръга отборът на Жирона беше лидер в класирането. 7 мача, 6 победи и 1 равен. Разбира се, абсурдно е да се мисли, че отборът ще остане на първо място до края на първенството. Даже е прекалено смело да ги слагам и в четворката дори. Но колкото по-дълго отбора стои горе, толкова повече хора ще цъкат с език и ще се кефят, че се намери кой да натрие носа на Барса, Реал, че дори на Атлетико. Тези парали и мръсни. Преди седмица отборът на Реал Мадрид отнесе 3 шамара от Атлетико, но пак след това показа кохонес срещу симпатягите от Лас Палмас и ги победи. Сега белата част на Мадрид се надява Реал да нанесе първа загуба за сезона на Жирона. Ама междувременно ще гледа и с едното око към мача с Наполи от Шампионска лига. Добрата новина е, че Винисиус вече е на линия и е готов да вкарва. Очаквам Реал да приземи Жирона и да спечели този матч. В Италия веселата е пълна, макар че на Осимен изобщо не му е смешно. Админът на официалния TikTok профил на Наполи пусна две много забавни видеа, които удариха нападателя право в емоциите. Едното беше с пропуск от Дуспа срещу Болония, придружено с един много забавен такъв изтънен глас, който първо моли съдията за Дуспа, после пък виждаме как Осимен пропуска, а в другото видео вичката беше сравнена с кокосов орех. Видеята бяха изтрити почти веднага от TikTok, Осимен също реагира и изтри почти всички свои снимки с екипа на Наполи от Instagram профила си. През седмицата пък вкара гол на Удинезе, с което доказа, че не е кокосов орех. От Наполи излязоха с нещо като извинение и казаха, че той е изключително важен за тях. Което всички знаем, че е така, затова трябва много внимателно да се преглежда какво се качва по официалните канали на отбори. Появи се и слух, че някой е хакнал TikTok профила на Наполи и тези видеа са качени от някой злонамерен фен, но с извинението на Наполи много бързо тази версия беше отритната и заметена някъде настрани. И все пак аз съм склонен да застана на страната на Осимен. Да, хумора си е хумор, смешките си смешки, но има някаква граница, която не трябва да се прекрачва. В случая имаше много сериозен friendly fire. Не знам дали Осимен ще преглътне тази случка и си каже: посмяхме се добре, да сме живи и здрави, аз ще продължа да вкарам за този отбор, или пък ще започне да гледа по-смело към изхода, защото да си кажем честно, много отбори искат такъв нападател като него. Но да се върнем към дербитата. Едното е Милан Лацио. Като изключим размазването от Интер, Милан си върви доста добре. Когато видиш 5 победи от 6 мача, веднага може да кажеш, че положението е туто бене. Статистиката от последните мачове между тези два отбора също е по-скоро туто бене за Милан. Но се случва и римските ори чат-пат да клъвнат по едни 3 точки от русонерите. И двата отбора имат срещи от Европа тази седмица, така че имайте едно на ум за този матч. Очаквам по-затворен матч и не повече от 1-2 гола, но както добре знаем, аз не познавам много. Не мога да подмина
и Аталанта и Ювентус, макар че много ми се иска да го подмина, но няма да го направя. От друга страна пък, що да ми се иска да го подмина този матч? Да имаме проблеми с вратаря, да ме е страх. Ама той е бетон, стабиларка. Ако бях лидер на партия, щях да го предложа за кмет на София. Нищо, че не е столичанин. Той вратар не е, ама пази на Юве. Но да не бъда толкова критичен, на всеки се случва да сбърка. Аз самия колко съм бъркал Ама нито взимам такива пари, нито подвеждам милионите фенове по света. Нали, Войсчек? Приятелю драги. Че защитниците почти се влият от него и си дупчат автоголове за разкош. Надявам се този път концентрацията в защита да е на ниво Боби Михайлов преди конгрес на БФС. А напред чакаме на Влахович. С половин гол да е, ама победа да е. В Англия ще следя Манчестър Юнайтед Кристал Палас. Ситуацията при червените дяволи продължава да бъде много критична. Санчо вече не може да припарва до местата, на които тренира първи отбор. Нещо повече, даже не може да се храни на едно място с тях. Тен Хаг продължава да си чака извинението, но като гледам поведението на Санчо, ще има да си почака. Продължавам да се чуя дали до края на сезона победите на Манчестър Юнайтед ще бъдат повече от скандалите вътре в отбора. Победите са къти за Челси, който едва вкарва голове и си пада с лекотата, с която пръска милиони за пишман звезди като Мудри. Част от феновете вече започна да се чуят дали почетинката няма да изгърми в най-скоро време, защото Чичави Тот не е много търпелив. А пък от друга страна, айде да спрем вече с тия тренерски смени през няколко месеца, защото приликата с българските отбори започва да става много сериозна. Тази седмица има и едно много сериозно дерби. Тотнъм Ливърпул. Какво да ви кажа за този матч? Мразя Ливърпул, така че твърде единица за Тотнъм. Шегувам се, спокойно, шегувам се, шегичка бе. Тотнъм определено живна при Постекогу и даже има някакви наченки, макар и много такива мижави наченки на характер. И матчът с Арсенал го показа. Мадисън явно поразбута доста сон и той отново започна да вкарва. Нещо, което мен ме радва, защото сушата, която беше налегнала Сони през изминалия сезон, беше направо плашеща. Отсреща пък имаме войниците на клуб, които бият всичко живо с по 3-1. Поне последните 4 мача завършват при този резултат. Преди това и матчът им сборна му завърши така. Тук очаквам голове и от двата отбора, а също така се надявам и Салах да вкара поне едно попадение, защото го имам в фентазито. Като казах фентази, ето какво направих миналата седмица. Събрах 55 точки, като съм много доволен от Сака, Мадисън, Салах и естествено Холанд, който отново успя да се разпише. Вижте обаче какво се случва в моята прекрасна защита. Ромеро с този автогол и допуснатите 2 гола, минус 2 точки, Удоджи и той е нулата, Бемо единичка, Рашфорд нищо, Алварес този път не ме зарадва с нищо и на вратата Ареола направи каквото можа. То не беше много, но поне от сърце и не е като Ромеро, който е с минус 2 точки, да речем. Тази седмица отборът ми е направо светнал. Имам двама човека, които са под въпрос и един, който е под много сериозен въпрос. Това е Сака и най-вероятно Сака няма да играе в този матч. Мадисън и Ботман са жълти, така че май и те ще пропуснат своите матчове. Взел съм Гордан, Ботман го взех баш за този кръг, той е свет на жълто. Отново може би ще разчитам на защитниците на Тотнъм, които имат много труден матч срещу Ливърпул и шанса отново да имам 0, минус 1 или пак една точка е много голям. Проблемът е, че си изгърмях двата трансфера и не мога да взема никой друг, освен ако не искам да съм някакви минус точки, а аз не искам това да се случва. Така че май в този кръг няма да имам големи надежди за повече точки, ама в крайна сметка каквото такова. Капитан ще ми остане Холанд, макар че Лутън имат двоен кръг и програмата им е така приемлива, Бърнли също имат двоен кръг. Винаги имайте едно на ум, когато някой от по-слабите отбори има двоен кръг. Не се хвърляйте веднага на футболисти от тези два отбора, защото понякога това, че тези футболисти и тези отбори имат двоен кръг, не означава задължително повече точки за тях. И все пак един Морис би бил чудесен вариант за точки. Така че ако го имате, хвърляйте го в игра. И за финал, българското първенство. Този път смятам да му обърна малко повече внимание, защото ми направихте няколко пъти в коментарите забележка, че го подминавам просто така с лека ръка. Сега има повод да не го подмина с лека ръка. Ще се спра на два мача, единият е в София и е между отборите на Левски и Лудогорец. И двата отбори са кандидати за титлата. Лудогорец по традиция, Левски по думите на Костов. Пък и като гледам резултатите, не е без основание това, което Костов твърди. Определено този мач ще бъде доста по-различен от този през юни, там с онези обрати ту за единия, ту за другия отбор. И аз смятам, че Левски няма да загуби този двубой. Не знам дали ще успее да го спечели, но си мисля, че Левски няма да загуби срещу Лудогорец. В Пловдив също ще бъде доста интересно, защото Локомотив посреща ЦСК. Отборът на Томаш влиза в мача като водач в класирането. Нещо, което продължава да изненадва голяма част от феновете. Ама айде, сложете си ръка на сърцето и си признайте. Ама честно, преди началото на първенството очаквахте ли по това време на първо и второ място да бъдат Локомотив Пловдив и Черно море?
Ама честно, признайте си, очаквахте ли го това? Аз лично не. ЦСКА започна доста тромовичко този сезон, но полека-лека включи на скорост. И в момента се намира в една печеливша майсторска серия. А след мача с Софийското Локо онзи ден, на армията вече е модерна не баладата, а естрадата. Надявам се да се получи гол в матч, така че скача на поне 3 попадения. И дано двата отбора да не ме разочароват. Така както го прави Етър, който по всичко изглежда, че отново ще слезе малко по-надолу. Кои мачове ще гледате вие тази седмица и какви са вашите прогнози, може да напишете долу в коментарите. Ако видеото ви хареса, дайте по един палец нагоре. Отново ви каня да се абонирате за канала и да влезете в отборите във Facebook, Instagram и TikTok. Аз съм Боби, ще се видим съвсем скоро.